В това видео ще ти обясня защо не можеш аджеба да пишеш скриптове. Буквално всеки втори, който прави видео в социалните мрежи, не знае как се пише скрипт и точно за това сега ще ти покажа най-лесен начин как да го правиш, като защо реално не можеш да правиш скрипт. Ами заради три неща. Само да го големя малко. Първото е защото нямаш структура. Буквално слагаш фристайл, вземаш си телефона, започваш да пишеш какво ти дойде на ум или просто пускаш камерата и започваш да говориш. Нямаш структура, не знаеш какво следваш, не знаеш какво, дори ти не знаеш какво очакваш. Следващото е защото сам си пише скриптовете като специалист. Това е може би една от най-големите грешки, която виждам в хората. Примерно да кажем, ти си добър в правенето на онлайн магазини и правиш съдържание за правенето на онлайн магазини. Ти ще говориш за неща, които те интересуват, ще говориш за неща на хора, които не продаваш. Ако да кажем ти продаваш обучение за това нещо, ти търсиш хора, които нямат твоите дипломи, знания, интереси и ти трябва по някакъв начин да ги накараш да научат нещо. И с това трябва да им го обясниш по най-лесния и смилаем начин. Проблема на специалиста е, че той много рядко, когато седне да пише нещо, го обяснява по елементарен начин, защото той търси на себе си как да го обясни. И третото е, и може би това е най-често срещано, защото повечето хора имат структура, дори да е от ChatGPT имат структура. Пишат скриптове като специалист, повечето хора не са специалисти в нещо. Защото си мислиш, че си специален. Може би това е най-голямата грешка на българина. Той си мисли, че е специален. Той си мисли, че е най-добър, той си мисли, че неговите скриптове са най-добри. Истината е, че в маркетинга като цяло и в социалните мрежи всичко е проучване. Няма нещо като отличителност, автентичност или каквото и да е. Няма такова нещо. Който ви каже бъди автентичен, просто иска да убие персоналния ви бранд. Защото истината е, че трябва да вземете това, което работи и просто да го правите за вас. Лека промяна и това е. Трябва да знаеш какво работи. И точно затова ти не си специален. Не си открил топлата вода, не си открил Америка. Ти вземаш това, което работи за хора в твоята ниша или за други хора с подобни ниши или като цяло каквито и да е ниши и започваш да го правиш за себе си. Истината е, че има 7 основни структури на скриптове. И буквално всяко видео може да се направи по 7 различни начина. Всяко видео може да се пренапише 7 пъти. Като тук съм сложил и примери, в момента ще ви ги покажа. Първият е туториал или така наречения урок, където показваш стъпка по стъпка процес на някой как да научи нещо. Той не знае нещо, ти ще му покажеш как да го научи. Толкова е просто. Ако бизнесът или брандът ти спре да съществува още утре, каква история биха разказали хората за теб? Много е важно да подчертаем тук, че логото не е брандинг, то е символ. Самия брандинг е асоциациите, които хората правят с теб. Нека дам пример сервис. Искам хората да ме свързват с маркетинг, искам хората да ме свързват с брандинг и печелянето на повече клиенти за бизнес. Искам тези хора да правят тези асоциации свързани с мен, за да може аз да се позиционирам правилно в тяхната глава и когато те имат нужда от маркетинг, брандинг за техния бизнес, да съм първият човек за когото сетят. Айде един много бърз начин да стартираш своя брандинг по правилния начин. Вземи един празен лист хартия и напиши 3 прилагателни, които ти искаш хората да усещат, когато се сетят за теб или твоя бизнес. Дори може да следваш пример, който ти казах малко преди това. Искам хората да ме свързват с маркетинг, брандинг и Разбрахте какво имам предвид. Той ти казва как можеш да постигнеш нещо и ти дава стъпки как да го постигнеш. След това имаме сравнение. Сравняваш различни действия или методи, за да постигнеш резултат. Като тук, за разлика от какво да правиш, какво не казваме кое е правилното. Ние просто сравняваме. ще науча нещо ново, за да изкарам повече пари. В България нищо не става, освен ако нямаш връзки. В България повечето хора се отказват, аз няма да се откажа и точно заради това ще спечеля. Така, разбрахте горе-долу какво имам предвид. Той сравнява мисленето на жертва и мисленето на победител. Никъде не е казал кое е правилно, кое е грешно. Никъде не казва прави това вместо това. Тоест по никакъв начин не те кара ти да избереш едното пред другото. Той просто ти показва сравнението. Разбиване на мит или честа грешка. Разбираш разпространено вярване или опровергаваш типична грешка в нишата си. Нали, примерно както във всяка ниша, във всичко ще дам пример с фитнеса, както хората говорят, че можеш да ядеш, по-скоро, че трябва да ядеш протеин само 30 минути след тренировка, което е пълен булшит. Ето един мит, който ако си фитнес тренер, веднага може да разбиеш. Жените, които тренират с тежести, ще станат твърде мускулести. Пак някакви митове ми говорят. При жените е много по-трудно изграждането на мускулна маса. Разбрахте за какво стана въпрос. Мит, който хората си мислят, аверидж хората в твоята ниша си мислят, ти го разбиваш и обясняваш защо не е така. Така, следващото е какво да правиш, какво да не правиш или правилно и грешно. Тук вече е като сравняването. Разликата е, че ние казваме прави това, защото това е вярното, ако искаш да имаш успех. И прави това, ако не искаш. Естествено. Записвам видеята си с сценарий, предпочитам да импровизирам. Аз не започвам видео, ако нямам сценарий или поне булет. Качвам всеки ден, без значение какво, защото постоянството е най-важно. Аз качвам по 2 видеа на седмица, защото за мен качеството е по-важно. Както видяхте, сравнява
един слаб контент креатор и един добър контент креатор, като така вие виждате разликата и сами се потиквате към това да направите правилното и грешното. Нали? Защото вие искате да сте успял контент креатор. Така, образователно, където учим човека на нещо, дали ще е съвет, дали ще е хак, споделяш единичен нишов съвет, хак или бърз урок. Лайфхак за всички, които говорите по дискотеки, говорите по шумни места и отсрещния не ви чува. iPhone-ите имат много лесно решение за това нещо. Как вашия прекрасен глас да се чува много, много добре. Когато сте в разговор, ето сега говоря с мой приятел, хоп, ползвате менюто горе вдясно, ето тук имате микрофонче, задържате и в стандарт го местите на второто Voice Isolation. Така, видяхте какво е тип хак? Това е. Показваш нещо малко, което човека може да направи още сега и да получи резултат. Защото разликата е, че туториала имаш желание резултат, имаш стъпка по стъпка как да стигнеш до него. Докато при хака е по-скоро ето ти го това. Това ти дава това. Както е опцията Upload High Quality on Instagram. Буквално хак как да имаш повече гледания. Дори няма нищо общо с това, но ети хук, ети клипче. Така. Трансформация показваш преди и след резултат. Твой или на клиент. Само ни 5-6 кг трябва да сваля и ще съм топ. Почти 20 кг по-късно. Така, тук показва, до някъде можем да го броим и за мид, нещо такова, но по-скоро е трансформация, защото виждаме before and after. Което, естествено, има call to action в билото и кара хората да пишат и оттам да почнат съвместна работа. Предизвикателство, трюк, превръщаш процеса в игра. Буквално просто правиш поредица от видеа. Това предизвикателства са и поредица. Поставяш си или на себе си, или на аудиторията задача да постигнете конкретен резултат в нищата си. Ясни правила, ясна цел и често ограничено време. Като това е примерно поредиците 30 дни правя това. Има срок, има нещо. Правя лицеви всеки ден, докато не направя еди си какво. Или ще качвам видеа всеки ден, докато не стигна 10 000 последователя. Това е. Ето и примера, който съм подготвил. Вляза в форма и то преди празниците. И това е седмица 2 от моята трансформация. Тази седмица предстоиш. Ето, отново ще дам пример. Имаме ясна цел да свалим мъзните, ограничено време до празниците и сега е седмица 2. Тоест тя продължава. Това е предизвикателство за нея. Това са 7-те ъгъла, по които ти можеш да правиш идеалния скрипт. Като сега ще го покажа и в действие с структура, защото това е само как да направим самия скрипт. Но как реално да следваме структурите? Като сега ще следваме туториал Angle. Тук съм подготвил грешен скрипт и тук съм подготвил правилен скрипт. Това е скрипт на мой клиент, който аз написах, той редактира и това е неговата редакция, защото когато се върнем на първата точка, той е специалиста, демек не става да пише скриптове. И трето, той си мисли, че е специален, затова той си пише скриптовете. Затова хората, най-доброто нещо, което може да направите е да снемете някой да ви пише скриптовете. Наистина. Просто някой, който не разбира от нищо във вашата ниша. Накратко, имаме хук. Болката на клиента не е това, което ти казва, а това, което избягва да ти каже. Добър хук, следва всичките правила, създава curiosity с някакъв what the fuck. Болката на клиента не е това, което ти казва, а това, което избягва да ти каже, какво имаш предвид, той какво избягва да ми каже, curiosity. Хората искат вече да чуят за какво става въпрос. Тук имаме едни 10 реда япинг, които обясняват ситуацията, но е толкова много, че човека ще се тръгне на, мисля, че второто изречение. Повечето хора, които продават, просто директно питат клиента къде е проблема и очакват истински отговор. Окей, добро изречение. Истината е, че хората не обичат да говорят за проблемите си и им е дискомфортно да говорят за тях. Вече разбрахме, че не обичат да говорят за проблемите си. Следователно това, че им е дискомфортно, е напълно ясно. Тоест ние в момента изхабихме 4-5 думи, просто е така. Запомнете, че скриптовете не е хвърляне на думи по екрана, по листа. Това е limited ресурс. Така, истинската болка се крие в това как се държат, как говорят и много други неща. Така, първо, много други неща звучи супер unprofessional, когато го използваш. Това е окей, когато говориш с хората, но не е окей, когато говориш на скрипт. Като цяло, искаш да излезеш като authority. Не звучи естествено, не по-скоро звучи твърде естествено, звучи все едно си на лайв. Така, другото е, че ти тук вече си им дал kinda solution, смисъл, повечето хора как говорят, как така, окей, той ще ми говори за това да ги гледам, еди си какво. Тоест, ти не си им създал очакване, не си им създал нищо. Те просто вече горе-долу знаят отговора. Така,
Нали, тук вече имат отново 4 изхабени думи. Ако всички директно действахме и казахме истинската болка, хората много по-рано щяха да се усещат и да развият нови умения за да си оправят доходите. Така, първо, това е много рандом, няма абсолютно нищо свързано с контекста, за да си оправят доходите. Второ, постоянно променяме действахме, казвахме, ние и после много по-рано щяха те да го направят. До сега говорим в ние, сега говорим в те. Нали, разбирате ме на къде бия. Отново просто хвърлени думи. Да се усеща да развият нови умения. Нищо общо с клипа. Нищо общо с клипа. Пълен булшит на думи. А не да чака да дойде големите последствия. Нищо общо с клипа. Нищо общо с клипа. Затова аз обичам да използвам тези три неща, за да намирам истинската болка. И обяснени нещата доста подробно. Като нещо, което куца тук е така нареченото measurable value. Запомнете, винаги когато давате стойност във видеото, искате да е measurable. Не казвате върви повече за да отслабнеш, а върви 10 000 крачки на ден за да свалиш килограми, примерно. Дори няма да вкарвам measurable в килограмите, ще използваме само един measure. Така човек си казва, окей, аз трябва да вървя 10 000 крачки, защото просто върви, не е мотивиращо. Човека не знае какво да прави. Хората обичат да следват стъпки. Затова Lego е една от най-големите компании в света, защото хората просто обичат да следват стъпки. Те знаят, че ще вземат тази част, ще направят така и ще получат след 45 000 стъпки шибан конструктор, който ще седи на рафта и ще хваща прах. Това обичат хората. И това искат да видят и във видеята ти. Те искат кратко, точно и ясно да знаят, че това прави това и това прави това и те ще получат това. Simple as that. Затова даже няма да минавам през трите стъпки, а директно ще ви покажа как да го направите правилно. Ползвали сме туториал Angle и хука, който съм използвал от темплейта е Bold Statement Hook. Така. Text Hook, като задължително имаме хук на екрана. Просто това е задължително. Като идеята му е да събуди curiosity на човека, нали, пробуди интереса, да не казва същото като скрипт хука, да е малко по-различно, но да говори за темата на видеото. Нещото, което клиента никога няма да ти каже. Кое е това нещо? Дори не споменаваме болка, защото тук говорим за болка. Тук, нали, създаваме това curiosity. Хука сме го оставили същия. Болката на клиента не е това, което ти казва, това, което избягва да ти каже. Тук даже да спестим малко думи. Така, след като имаме хук, трябва да направим проблема, трябва да задълбаем проблема. Хората вече им е представено това нещо, сега трябва да задълбаем защо го правят това нещо, защо това е проблем, защото те трябва да разберат решението на това нещо. Повечето хора, които продават, просто питат клиента къде е проблема и очакват истински отговор. Това е проблем. Очакват истински отговор. Споменали сме истински отговор и очакват, т.е. нещата не се навързват, т.е. този човек не получава истински отговор. И вече човека започва да си казва, окей, това е проблема. И в същия момент ние казваме, истината е, че хората не обичат да говорят за проблемите си и затова използват прегради. Каква е разликата между тук и тук? Повечето хора им е дискомфортно, бла, не обичат, истинската болка се крие в Никой не го е бе. Когато обаче кажеш прегради или в Sales, понеже това е за Sales, имаме така наречения Smoke Screen. Това е фалшиво възражение, нали, в този случай. Или болка, или каквото и да е. Това буквално е преграда. Но няма да използваме димен екран или нещо подобно, използваме преграда. Нещо, което ни пречи. Така човек си казва, истината е, че хората не обичат да говорят за проблемите си. Факт, наистина е така. И затова използват прегради. Какво по дяволите е прегради? Сега искам да разбера какво е преграда и защо шибаният човек ми казва шибана преграда, а не ми казва истината. Окей, няма да те бавим повече. Отнели сме ти може би тук около 6 секунди, не повече. И затова направо директно преминаваме към Tips, Hacks или Unique Mechanism. Защото, както казахме, Tutorial Angle учи на нещо. Искаме желан резултат, т.е. хората да ни казват истината, да ни дават прегради. Ето 3 практики, с които да намираш истинската им болка. Simple as that. Tips, Hacks, Unique Mechanism. Какво е Unique Mechanism? Това е когато вземем 2 или 3 познати думи на човека и ги съединим, той да получи премиум пакетинг. Тоест нещо, което изглежда премиум, нещо, което изглежда юник. Сега ще ви дам много лесен пример. Има два вида на това как да направим юник механизма. Има букви, има думи. Ще използваме първо буквите. Надграждане на болката, разкриване на истината, последствия. НРП. И сега можем просто да използваме НРП. И в момента имаме юник механизъм с букви. Използвай моя NRP метод, за да откриеш истинската болка на клиента. И когато
те чуят, използвай моя NRP метод, за да откриеш истинската болка на клиента ти си като какво? Да fuck ми говориш. И после си NRP означава N надграждане на болката, R разкриване на истината и P последствия. И човека вече е в двойно curiosity. Какво означава това по дяволите? След това обясняваш всичко. Готово. Следващия начин е когато използваме познати думи на човека. В този случай ние искаме, даваме практики, действия, които разкриват истинската болка на човека. Нали, в този случай сега в момента не ми идва най-добрата идея, понеже е малко некомфортно това да се измисли в момента, свързано с болка, но примерно да кажем, ако сме в фитнес индустрията и искаме да кажем на човека как да има преса, нали, първото нещо, което му казваме е тренировка за корем. Това е, нали, the basic. Две думи, които той познава. Как ги правим в unique механизъм. Примерно го правим коремен, свързано с коремен убиец. Примерно. Свързваме две думи, които на него му е само познати. Със сигурност в български език това не е особено добър метод. Аз затова обичам да споменавам 3 практики, 3 решения или да използвам букви. Сигурно с думите в български не става толкова добре или в момента просто не ми идва пример, но разбрахте какво искам да ви кажа. Така, ето 3 практики, с които да намериш истинската им болка. Ето ти 3 неща, с които да получиш хикс. Simple. Слушам. Надграждане на болката. Окей. Как се прави това нещо? Всяка минута задълбаваш към проблема, за да можеш да разбереш истинската болка. Окей. По принцип, тук винаги може да вкараме едно изречение, за да уточним малко, но аз обичам да не се казва абсолютно всичко в скрипта. Ако решиш, че видеото ти е твърде кратко, искаш да добавиш още едно изречение, защото си спестил твърде много думи от всякъде, винаги може да дадеш пример. Надграждане на болката. Всяка минута задълбаваш към проблема, за да можеш да разбереш истинската болка, като използваш въпроси като, или тук по-скоро е използвайки въпроси като и даваш един-два примера. Един-два примера. Само изреченията. Абсолютно никакво обяснение. Така. Втората практика е разкриване на истината. Започни отвътре навън. Разкрий какво не харесва в ситуацията, в която се намират в момента. Така, отвътре навън. Отвън навътре. Моя грешка. Отвън навътре. Разкрий какво не харесва в ситуацията, защото ситуацията е външното. Вече навътре как те се чувстват. След това, че имаме на последствията, именно навътре, третата практика са последствията. Изкарваш последствията, които вече са понесли като загуба на пари, време и енергия. И след това, какви ще са, ако продължат да седят на едно място. На едно и също място. Едно и също място. И ето така се пише един скрипт по правилен начин, защото сме направили добър хул, който е събудил curiosity. Тук сме стейтнали проблема, след това сме събудили curiosity или сме създали knowledge gap, което забравих да го спомена. Това е, да кажем, прегради. Хората виждат, че ние знаем нещо повече от тях. Истината е, че хората обичат да говорят за проблемите си, затова използват прегради, откъде аз го знам, ти не го знаеш, what the fuck, дай да го науча. Така. Дали сме им отговорите, дали сме им какво ще им дадем, какво ще получат до края на видеото и какъв е резултата от това да научат това нещо, а именно да разкриват истинската болка на клиента в разговора. След това сме им дали трите механизма, дали сме ги по супер прост начин. Общо взето това е една проста структура, която всеки може да използва за скрипт, като CTI. Аз в този клип не съм използвал, но винаги може да използвате нещо сорта на последвайте ме за още полезна информация. Като един съвет за CTA, винаги използвайте един призив. Тоест, какво ще рече един призив? Или само да го последват, или само да харесат, или само да споделят, или само да ви пишат коментар, или само да ви пишат налично. А не, последвай ме, харесай, репусни това видео, пиши ми коментар, прати ми имейл. Никога. Едно действие и това е. Последвай ме и по принцип най-доброто е последвай ме или ми коментирай. Но за да коментираш, по-скоро аз предпочитам, ако има два call to action, един да е в биото, който е напиши тази дума в коментара или напиши тази дума налично, който реално е призив за покупка на нещо или за започване на разговор за покупка на нещо, а в клипа бих оставил просто хората да ме последват, защото това е много важно да имаме нови последователи. Нали, в този случай говорим за sales, можем да използваме два варианта, един е такъв, който да използваме навсякъде, последваме за още опростено съдържание за продажби. Второто, което да е малко по-свързано с темата, последваме, ако искаш да знаеш как да подобриш разговора си, или как да подобриш поведението си по време на продажби, или как да подобриш продажбените си разговори, нещо свързано с топика на видеото. Защото този топик, general топика на самото видео е sales разговор. Това е general топик. Вече има подтопик, който е истини, проблеми и такива неща.
И общо взето, така се пише един хубав скрипт, който да ви донася нови последователи, нови гледания, нови покупки. А ако ти имаш бизнес и искаш да ти помогна за това да развиеш личния си бранд, пиши ми на лично в Instagram и нека да го направим заедно.